След английския, френския и мандаринския китайски, испанският се утвърждава като четвъртият най-изучаван език в света. Данни от последния годишен доклад на Институт Сервантес за 2023 година разкриват, че над 23 милиона студенти и ученици по света активно се впускат в приключение с изучаването на испански като чужд език. Съгласно статистиката, най-голямата част от този учебен феномен е съсредоточена в САЩ, Европейския съюз и Бразилия. 8 милиона студенти в САЩ, заедно с още милиони в Европа и Бразилия, представляват 80% от общия брой на изучаващите испански. Този значителен интерес неизбежно довежда до разнообразие в методите на обучение и допринася за глобалната популярност на испанския като чужд език. Предпочитаните региони за изучаване на испанския са широко разпределени. САЩ са домакин на най-голямата група ученици, където желанието да овладеят езика на Дон Кихот и Пикасо е забележимо. Европейският съюз следва този тренд, докато Бразилия с над 4 милиона студенти заема третото място в това класиране. Извън тези тройки се открива оставащ интерес в изучаването на испанския език. Великобритания показва стабилен интерес, а страни от Субсахарска Африка, като Кот д'Ивуар и Бенин, също са част от този глобален пейзаж на културен обмен. Причините за този нарастващ интерес към испанския са многобройни. От практичен и професионален аспект до културно обогатяване, изучаването на езика на Сервантес се оказва ключова част от образователния опит на милиони хора по света. В този контекст Сервантес става не само автор на Кун Дон Кихот, но и символ на езиковото обогатяване. Испанският език продължава да вълнува света, разкривайки вратата към разнообразие и обогатявайки културния хоризонт на тези, които решат да го научат. Популярността му отразява не само стремежа към езикова компетентност, но и към по-широко разбиране и уважение към испанската култура и наследство. Испанският език съчетава в себе си не само езикови нюанси, но и исторически и културни аспекти. Изучаването му се превръща в мост, свързващ ученици от различни части на света с богатото наследство на Испания. Това не е просто обучение на език, а истинско потапяне в свят, в който ритъмът на фламенко и величието на Алхамбрата стават част от ежедневието. С нарастването на глобализацията и свързаните с нея възможности за международно общуване, ученето на испанския език става ключов инструмент за създаване на мостове между различни култури и бизнес общности.